Адски обидно е. И аз те разбирам, ако мислиш на мене ми е лесно, отиваш и ти казват, вие сте най-корумпираната държава. В това отношение влизаш и ти, и той, и тя, и аз, всички. България е най-корумпираната държава. Най-бедната държава. Единствената държава, за която се въведе нова терминология в Брюксел. Те хора се чудат и се зверят е точната дума, защото когато са се събирали тези държави, те са правили общност на независими държави. Те нямат инструменти в Брюксел да наказват виновни, което ние искаме. Брюксел да ни наказва. Те не могат да си представят, че примерно един германец ще наказва французи, или обратно, един французи ще наказва испанец. Чакай, вие трябва да се оправяте. Децата на членовете на Политбюро на ЦК на БКП сега са премиери. Кое се промени у нас?